Май сме в Дорс, хора, не знам. Вижте, нека аз нямах. Много нямаше, бе. What the heck? Всичко много няма. Какво има? Има фотона си, няма фотон. Това е нещо шуми, хора. Има мотор. Нещо. Има мазе, а ние няма. Вижте, има чанта от експедицията. Не я взема, хайде. И всичко е мъгливо, ето. Взехме. Нещо вътре, но не знам, ще пазим да се движи. Аз нямах такова къде. Нямах къде се е взело. Ние сме май ниво ескет и изклайни. Не знам това ниво и не знам. Хора, what the? Вижте, някаква глупост. Тук няма кози, хора. Преди нямаше кози, сега. Хора, ако искате да се измъкна от Дорс, ми пратете лайк и се подписете за моят канал. Сега съм жив, ама само не съм видяла на видиме нищо, хора. Я видите в пълна част. Вода. Какво е това? Май пистолет, не знам. Това е влашник, хора. О, вижте какво се намерихме, хора. Вижте, ако си оставил колонка, хора. Това не знам от защо е, ама все така ще поиграем. Много е трудно с това минджо спинер, бате. Значи това не е минджо спинер. Е така го въртиш и се пуска музика. Това го знам. Добре, хубаво. Сега трябва да видим нещо. Аз нямам така маса. Хора, и сега видях какво на чантата. Елате на вижте. Малко е страшно, хора. Ама все така има много полезни неща. Има някаква храна. Вода, супер вода. И това. Това бе подемова вода, бе, хора. Седмо. Нищо друго няма. О, вижте, някой е силен твари ударче. Може да го ядат. Супер, ще го сложи в чанта. Супер.